Здравейте, аз съм Пламен, сервизен инженер в Рено. Вие сте отново с нашия онлайн самоучител за покупка на автомобил втора употреба. Всеки човек, който е тръгнал да купува автомобил втора употреба, неминуемо е чул част от митовете и легендите, които се носят за миналото на тези автомобили. Например, повечето автомобили на Запад са карани от баби, от инвалиди, от пастори, от лекари, които в най-общия случай са ходили само да си купуват продукти от магазина. Има, например, и доста по-смели легенди. Например, отрязано е дървото в двора, за да бъде изкаран автомобила, тъй като бабата не го е карала последните 10 години, автомобила е на 8, да кажем. Но нека да се спрем по-подробно на някои от най-често срещаните манипулации и измами при покупката на автомобил, при предлагането на автомобил втора употреба. Ще започнем с най-често срещаното освежаване в предпродажбената подготовка на един автомобил нов внос, а именно манипулирането на неговия пробег. Няма автомобил в България, внесен последните години, който да е на пробег на повече от 120-130 хиляди километра. Това, за съжаление, при съвременните автомобили може да бъде установено доста трудно, тъй като електрониката, за съжаление, се манипулира сравнително лесно. Единственият шанс на бъдещия купувач е да се обърне към официален представител и там по ВИН номера да разбере сервизната история, ако е имала такава автомобила, и една проста аритметика за сичане на пробези и години може да ни даде сравнително ценна информация за това въобще манипулиран ли е пробега или не е манипулиран. Следващото, което много често се манипулира от търговците на автомобили, това е възрастта на автомобила. Всички знаем, че българин обича да купува нов, ефтин и технически изправен автомобил. Много често, на пръв поглед, ефтини козметики по външността на автомобила спестяват 4 до 5 години. Обикновено автомобили, попаднали в авария, нуждаещи се от смяна на фарове, брони и така нататък, могат да бъдат подмладени при подмяна на детайли от така наречения фейслифт. И все пак, за да сте сигурни в това, което купувате, Renault Occasion. Автомобили с доказано минало и гарантирано бъдеще.